Вече се прилагат мерките, които предложих на Общинския съвет и бяха приети през лятото. Ограничаваме движението на 2000 тротинетки под наем в парковете в София. Автоматично е въведено ограничение в техния софтуер, така че и да искате, вече не може да се движите с повече от 5 км в час, както беше доскоро. Правилото важи и за частните тротинетки, но там контрола остава на полицията. Господин Николов е шефа на транспортната дирекция в общината. Какво друго се случи? Освен ограничението, което се направи, се обособиха и места, всички паркове, всички пешеходни пространства, на които да може да се паркират тротинетките, да се подреждат. А какво става, ако не си върна тротинетката под наем на това паркомясто, метна някъде там? Ако е в тази зона, която е забранената зона, реално допълнителна такса се начислява към услугата. Накратко, това са прости решения, които не струват нищо на бюджета, но правят града по-безопасен. Това е нашия начин да подредим София.